Здравейте! Днес ще ви представя едно дърво, което може да се отглеждате в двора, дори ако не обичате да се грижите за овошки. Смокинята. Смокинята расте на доста места в страната и това, което е най-хубавото, че тя не изисква почти никаква грижа. Може би тук е един от основните проблеми, които някои хора и причиняват. Ако не обичате да се грижите за овошки, но искате да имате плод в градината си, смокинята е отлично решение. Тя рядко страда от сериозни болести и неприятели. И тук някои хора правят грешка. Започват да се грижат за нея прекалено много. Смокинята не обича да бъде глезена. Ако я торите прекалено много, особено с азот, тя ще направи повече листа и дълги леторасли, но често това ще е за сметка на плодовете. Други пък правят извлек от смокиновите листа срещу листните въшки. Причината е, че млечният сок на смокинята съдържа вещества с инсектицидна активност. Има лабораторни изследвания в тази посока, но към момента няма достатъчно доказателства, че домашен извлек от листа работи надежно като препарат за растителна защита в градината. Смокинята иска просто да й осигурите слънце, добра почва и да я оставите да си върши работата. Ето тази смокиня е в двора на къщата на баба ми и дядо ми в Монтана. Тя е засадена преди около 20 години. Не полагаме абсолютно никакви грижи за нея, в буквалния смисъл на думата. И тя ни радва наистина с огромни смокини, айде не целогодишно, но в голяма част от лятото и есента. Ще ми е интересно, ако имате смокини във вашия двор, дали бихте ми казали, ще я препоръчате ли за начинаещи градинари и овощари, т.е. за хора, които не искат да се занимават активно с овощарство.